Вижте, много ще се радвам, ако Бог ме използва, за да мога да донеса възстановяване в живота на някой от вас. Възстановяване на вярата, възстановяване на живота. Да не бъдете зависими от човек. Да можете да се облегнете с мир в сърцето. Спокойно. Да се облегнете върху живия Бог и върху Неговото Слово. Без напрежение. Спокойно да се облегнете на Бога. Във всяка една ситуация. Буря, не буря. Ето това много ще се радвам. Сега ще ви водя в молитва и искам да ви кажа, че молитвите могат да бъдат водени от нужди. Разбира се, че ние трябва да се молим за нужди, но молитвите могат да бъдат водени от нужди, а могат да бъдат водени и от Божия дух. Божия дух може да ни води да се молим за нуждите. Е много важно Божия дух да ни води. И така, когато заставаме в молитва, не да скачаме от нужда на нужда на нужда на нужда на нужда на нужда и накрая да не сме се молили на Бога, а да сме се молили за нуждите. Но нека сега да активираме вярата си по време на молитва. И затова ги правя всички тия молитви и ги слагам и в интернет. За да може всички ние да пораснем в вяра, да активираме вярата си и да бъдем ръководени от Божия дух и Божието Слово в нашите молитви. Така че наистина молитвите не само да бъдат ефективни, но след молитвата да има и духовен растеж, а не само физическо изтощение. Нали? Целта на молитвата не е да се изтощите физически, а да има духовен растеж. И след като вече имаш духовния растеж, ти заставаш срещу планината и казваш с вяра: премести се. И тя се мести. Защо? Защото има духовен растеж. И сега, преди да продължа нататък в молитвата, искам да ви кажа 4 цели. 4 цели Божието Слово и Святия Дух. 4 цели, към които ни води Божието Слово и Святия Дух. Цел номер 1. Растеж във вяра. И в сила, разбира се. Растеж във вяра. Цел номер 2. Растеж в мъдрост. Цел номер 3. Растеж в откровение, пророческо откровение. Цел номер 4. Растеж в характер. И така, нека молитвите ни, тези 4 цели, да се изпълняват чрез молитвите, чрез Словото, чрез действието на Святия Дух. Да растем във вяра, да растем в мъдрост, да растем в пророческо откровение, да растем в Христовия характер, в характер да растем. И така, Святи Боже, сега ние идваме при Тебе в мощното име на Твоят Син Исус Христос. Не просто да просим нужди, защото нуждите са много и ние наистина искаме да се снабдят нуждите на всеки един, който е дошъл, Господи. Погледни на нуждите и дай снабдяване. Но ние искаме да се съсредоточиме в Тебе и да искаме Ти чрез Твоето Слово и чрез Твоя Дух, Господи, чрез Твоето Слово, Божието Слово и чрез Твоя Дух да ни придадеш вяра и да ни дадеш растеж в вярата. Моля Те за дух на вяра, както е според 2 Коринтияни 4.13. Те моля за дух на вяра в нас. Нека вярата в сърцата ни да расте. Изграждай ни във вяра.
произрастявай вярата и нека силата на Святия Дух, която си положил вътре в нас, тази сила на Святия Дух, която си положил вътре в нас, да излиза с сила и да действа мощно чрез нас. Искам Божията вяра. Давай ни, Господи, Твоята вяра. Не човешка вяра, но Божията вяра в сърцата ни. Вяра в сърцето. Вяра в устата ни. Вяра на делата ни. Вяра в пътищата ни. Праведният чрез вяра ще живее. В името на Исус нека този дух на вяра да ни завладее. Вяра. Освен това те моля, Господи, ти да ни дадеш мъдрост. Божия мъдрост. Мъдростта на Господа Исуса Христа. Мъдростта на Соломон. Мъдростта на Даниил. Мъдростта на Йосиф. Мъдростта на Давид. Дай ни Твоята мъдрост, Господи, в живота. Искаме Божията мъдрост в живота си, която е по-скъпоценна от златото, среброто и скъпоценните камъни, която е по-скъпоценна и от живота. Дай ни Твоята мъдрост. И сега се моля също да ни даваш пророческо откровение. Ти си казал в последните дни, казва Господ, ще изливам от духа си на всяка твар. Синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват. Юношите ви ще виждат видения. Старците ви ще сънуват сънища. Моля те за пророчества, видения и сънища. Нека да действат дарбите на Святия Дух. Пророчества, видения, сънища. Пророческо откровение да ни даваш в мощното име на Исус Христос. Всичко това е чрез Святия Дух. Вярата е чрез духа ти, мъдростта е чрез духа ти, откровението е чрез духа ти. И накрая те моля Христовия характер да се утвърждава в нас. Божията любов. Христовия характер. Плода на духа. Любов. Радост. Мир. Дълготърпение. Кротост. Благост. Милост. Милосърдие. Вярност. Себеобуздание. Нека всичко това да бъде в нашите сърца и в нашия живот. Плодът на Святия Дух. Характерът Христов. Утвърждавай ни и ни давай растеж в характер. Моля се в името на Исус и се връщам отново. Нека Словото на Бога и Святия Дух, нека чрез Божието Слово, което представлява Исуса Христа, и нека чрез силата на Святия Дух, вярата ни да укрепне и да расте, мъдростта ни да расте, пророческото откровение да расте и характера ни да се изгражда. Да се изграждаме в вяра, мъдрост, пророческо откровение и характер, се моля в мощното име на Господ Исус Христос. Моля те, Господи, да ни дадеш тая вяра, за която казваш, че всичко е възможно за оня, който вярва. Вложи в сърцата ни синаповото зърно на вярата. Това синапово зърно да расте и да дава изобилен плод. Искам дарбата на вяра. Дарбата вяра. Плодът на вярата. И дарбата на вярата. Плодът на вярата. И дарбата на вярата. Какво в момента разбирам? Дарбата на вярата е синаповото зърно, което Бог дава на всеки един. Всеки един има дарбата, семето, синаповото зрънце на вярата. Обаче дали това синапово зърно ще даде плод или не, зависи от това дали ще го посееш или няма да го посееш.
Така че, Господи, благодарим Ти за дарбата на синаповото зърно на вярата. И те моля да ни дадеш наистина тази мъдрост и способност да сееме както трябва това слово, за да може това слово, това семе на вярата да расте и да дава изобилен плод. Плодът на вярата в живота ни. Плодът на вярата в живота ни. Плодът да дава. Така че да може да се освобождава мощната сила на Святия Дух. Нека мощната сила на Святия Дух да се освобождава в живота ни. В името на Исус се молим. В името на Исус нека Твоето помазание да расте в нашия живот. Турабабабати феребека. Шикарабабала фурабате. Керебебете. Ребекаба. Фолаба. Шикара. Керебе. Феребека. Лебекаше. Кеперефурма. Лебекафо. Ребека. Кеперефурма. Лебекаше. Кеперефурма. Шебекапала фураманте. Тебекапала фурма. Лебекаше. Кеперефурма марате. Теребека. Лебекаше. Керебебе. Феребе. Нека сега да започнем да се молиме, скъпи приятели. Започваме да се молиме. Значи имаме да се молим за болните. Имаме да се молим за семействата. За семействата имаме да се молим за служенията, за бизнеси. Имаме да се молим. И разбира се, за България имаме да се молим. И така, в мощното име на Исус Христос, ето виждам, има болни от рак, има болни от рак, има болни от различни болести, вързани в немощи, вързани в окови, вързани в проклятия, в демони. В мощното име на Исус сега се молим. Взимаме в ръка меча на духа, който е Божието Слово. И с меча на духа, който е Божието Слово, така ви препоръчам да си имате Божие Слово в ръцете и малко Евангелие винаги да ви е на разположение, като вървите някъде. Взимаме меча на духа, Божието Слово и разкъсваме веригите на болести, на демони, на проклятия. Разкъсваме ги и заповядваме на болните: бъдете изцелени. Бъдете свободни. Бъдете свободни. Бъдете свободни. В името на Исус заповядваме на демоните: вън от тия хора. Вън от тия хора. Вън от хората. Заповядваме в името на Исус и извикваме чудо в живота ви. Чудо в името на Исус. Приеми Твоето чудо. Стани и приеми Твоето чудо. Стани и приеми Твоето чудо. Който е на количка, стани и ходи в името на Исус. Направи това, което не можеш да направиш. В мощното име на Исус приеми Твоето чудо. Туморите, кистите, миомите, раковете да изсъхнат от корен, да не дадат плод до века. В името на Исус ще ти бъде според вярата ти. Ще ти бъде според вярата ти. Ще ти бъде според вярата ти, така казва Исус. Според вярата ти. Така че приеми с вяра. Турабаба, шикараба, фураба. Болести вън. Немощи вън. Болести вън. Немощи вън. В мощното име на Исус. Бъдете изцелени. Бъдете свободни. Бъдете изцелени. Бъдете свободни. Бъдете изцелени. Бъдете свободни в името на Исус. Орбакала, фурабаба, шикара, керебе, фураба, келебе. Слава на Тебе, Господи! Слава на Тебе, Господи! Шикараба, келебе бетифири, регалаба батифири бика, теребика. Тебе капала форма марате. Сега започваме да се молиме за семействата. За семействата.
в името на Исус за всяка верига на тъмнина, която е в семействата. Като казвам семействата, имам предвид съпруг, съпруга, деца, майки и бащи. Съпруг, съпруга, деца, майки и бащи. Също така братя и сестри. В такъв смисъл говоря семейство. Разбира се, ако имате нужда, можете да разширите. Но всяка верига на тъмнината в семейството, в рода, и като се моля така, аз ви показвам как да се молите за себе си, как да се молите за семействата си, показвам ви, така че като се моля, както аз се моля, така и вие се молете. Аз се моля за вас и се моля и за себе си. Моля се за вашите семейства, моля се и за моето семейство. Едновременно се моля. И вие, като се молите, молете се едновременно за вашето семейство, молете се и за моето семейство. Молете се, ако трябва, и ако има някои други семейства, които са около вас, молете се едновременно и за тях. Така че, използвайте молитвата, в която ви водя. В името на Исус, всяка верига на тъмнината, в семейството ми, кажи го така, в семейството ми, всяка верига на тъмнината. Аз имам власт в името на Исус и я разкъсвам. Всяка верига на лъжа, всяка верига на измама в семейството ми да бъде разкъсана. Всяка верига на омраза, всяка верига на непростителност, огорчение да бъде разкъсана в името на Исус. Всяка верига на неверие да бъде разкъсана в семейството ми, в мене, кажи в мене, в съпруга ми или в съпругата, в децата, в родителите, майки, бащи, всяка верига на неверие да бъде разкъсана, всяка заблуда да бъде разрушена, заблуда, лъжа, измама от Сатана да бъде разрушена, всяко осъждение да бъде разрушено, бедност, мизерия да бъдат разрушени, всякакви бедности, мизерия, всякакви вериги да бъдат разрушени в името на Исус. Раздори, разцепления, бунт, изневяри да бъдат разрушени в името на Исус Христос. Всеки дух, който е дошъл да разрушава, да съсипва семейството в името на Исус, ние го смъмреме. Всеки дух, който иска да вземе член от семейството и да го използва за своите цели, ние го връзваме и заповядаме да се махне в името на Исус. Всеки бунт, непокорство, смъмреме в името на Исус. Пленяваме всеки разум да се покорява на Христос. Всеки разум да се покорява на Христос. Всеки разум в дома да се покорява на Христос. Всяка крепост от мисли и представи да бъде разрушена. Всяка демонична крепост. Това е 2 Коринтияни 10 от 3 до 5. Всяка демонична крепост от мисли и представи, ние воюваме срещу нея с меча на духа, който е Божието Слово, и събаряме тия крепости от мисли и представи в дома ни. Всяка мисъл, всяка представа, която се издига високо срещу познанието на Христос, ние събаряме и пленяваме всеки разум в дома да бъде подчинен
на Исуса Христа. Харбаши калабабабати херибика. Всеки заблудителен дух. Вън! Лъжа! Вън! Измама! Вън! Бунт! Вън! Неверие! Вън! И като казвам вън, става въпрос вън от мен, вън от дома ми, в мощното име на Исус. Вън от мен, вън от дома ми. Неверие, маловерие, шикарабабавате, всяко огорчение, емоционални рани, емоционални болки. Наранените хора нараняват. Затова, скъпи приятели, нека се молиме: Господи, изцели всеки един, който е наранен в домовете ни. Изцели всеки един, който е наранен, всеки, който е огорчен, всеки, който има непростителност. Наранените нараняват. Отхвърляне, вън, огорчение, емоционални болки, емоционални рани. И в името на Исус ние връзваме духът на Езевел. Той е дух на Езевел, приятели, както в семейството, така в служение, в църква, в работа, навсякъде. Той е дух на Езевел, го смъмреме, отхвърляме и заповядваме вън, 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 вън от живота ни. Отричаме се от духа на Езевел. Отричаме се от духа на контрол, манипулация, чародейство, Езевел в името на Исус. Разрушаваме хомота на Езевел, чародейство, манипулация, контрол в семействата ни, в служение, в църква, в работа. Всичките тия вериги да бъдат разрушени в името на Исус, на духът на Езевел. Много реален и много големи порази на нас. Контрол, манипулация, чародейство, умствен контрол. Разрушаваме веригите на умствения контрол. Манипулация, чародейство, като змия се увива, хитрува, лъжи. Този дух на манипулация, чародейство, контрол разрушаваме в името на Исус. Езевел, ние искаме кучетата, освобождаваме кучетата, подир Езевел, кучетата да изядат месата и кучетата да излочат кръвта. И в мощното име на Исуса Христа от Назарет отхвърляме категорично Езевел, отхвърляме категорично всеки дух на неверие, Ваал, отхвърляме Ваал, духът на Ваал, който в момента атакува в световен мащаб. Ваал, антихрист, антихристски дух, духът на Ваал. Няма се покланяме на Ваала, на Ваалимите, Ашерите. Няма да се покланяме в името на Исус. Отхвърляме всеки друг бог. И Бог ни е заповядал да не се покланяме на никакъв друг бог и да не почитаме никакъв друг бог. В името на Исус, нашия Господ Исус Христос. Един е пътят. Така че се отричаме от всяко поклонение на какъвто и да е било друг бог, от всякакво жертвоприношение, от всякакво идолопоклонство в мощното име на Исус, в нашите семейства, и заповядваме да се маха. И ако в дома ни има някой, който да е съгрешил, ако в дома ни има някой, който да е влязъл в идолопоклонство или в грях, или в блудство, в пожелание, в какъвто и да е било грях, Господи, нека кръвта на Исуса да измие напълно. Ако в сърцата си сме те похулили, ако в сърцата си нещо сме помислили, което не трябва да го мислим, ние се отричаме, покайваме и нека кръвта на Исус да ни измие съвършено, защото жертвата на кръвта на Исус е по-мощна от всеки грях, от всяка мисъл, от всяка дума. Възстановяване. Искаме възстановяване.
Искаме възстановяване. И сега дойде време. Ето, с голяма сила идва този стих. Сега дойде време. Аз и моя дом ще служим на Господа. Ето, това е молитвата. Аз заявявам го в мощното име на Исус. Аз, кажи аз, и моя дом ще служим на Господа Исуса. Нека пак да кажем, аз и моят дом ще служим на Господа Исуса. Аз и моят дом ще служим на Господа Исуса. И отхвърляме всеки друг Господ. Всяко друго име. Няма друго име под небето, чрез което да се спасим. На каквото и да са се кланяли моите предци, на каквото и да са се кланяли нашите предци, по бащина линия, по майчина линия, десетки поколения назад, стотици поколения назад, на каквото и да са се покланяли нашите деди, се отричаме в мощното име на Исуса Христа. Каквото и божество, какъвто и идол, каквито и обичаи, каквито и жертви да са, се отричам в мощното име на Исус Христос от Назарет. Само един път, само един Господ, само един Спасител. Исус Христос. Всичко друго разрушавам. Всякакви завети, небогоугодни завети, по бащина, по майчина линия. Всякакви жертви по бащина, по майчина линия. Разрушавам в името на Исус. Всякакви жертви кръвни, било то животински, било то човешки жертви, ако са принасени, разрушаваме го това. Всякакви обреци, които са небогоугодни, разрушавам в името на Исус. Всичко, което аз и домът ми сме изяли от трапезата, която не е Божията трапеза, от трапезата на демоните, ако нещо сме изяли, както казва 1 Коринтияни 4 глава 20 стих и 21, да не можеш да ядеш едновременно от Господната трапеза и от бесовската трапеза. Всяко нещо, което сме изяли от бесовската трапеза, се отричам. Каквото да са изяли нашите предци по бащина и майчина линия от бесовската трапеза, го отхвърлям и се отричам от това нещо. Единствено хляба на живота и кръвта на живота. Тялото и кръвта на Господа Исуса Христа. Това е истинската храна. Това е истинското питие. И аз ти благодаря, Господи Исусе, за Твоята кръв и за Твоето тяло. Благодаря ти за Твоята кръв и за Твоето тяло. Много е близо Господ до нас. Много е близо. Господ е близо до тебе, просто е близо до нас в момента, е много близо до нас, чрез кръвта и чрез плътта си. Много е близо до нас. Така че в името на Исус ние ще пием кръвта и ще ядем плътта на Господа Исуса Христа, за да имаме вечен живот. Благодаря ти, Господи Исусе. Благодаря ти. Всеки дух, който аз или домът ми сме приели и който не е от Бога, било то по наследствена линия, било то поради преживяване в утробата на майките ни, било то поради преживявания в детска възраст, било то поради стресове, насилия, разочарования, болки, грехове, каквото и да е, окултизъм, каквито и нечисти духове да са навлезли в нас и в дома ни. Сега, в името на Исус, взимам меча на духа, който е Божието Слово, и с него разделям, пронизвам до разделяне духът и душата. Духът и душата, ставите и мозъка. Пронизвам до разделяне. Нека всеки един такъв дух да се раздели, нека да се разкъсат връзките му върху мен, върху дома ми, върху служението, върху служителите, върху бизнес, върху всичко, което има общо с нас. Нека да бъдат разкъсани. Молете с тази молитва, да бъдат разкъсани тия връзки и всеки един такъв неканен гост, защото ти си неканен. Ние не те искаме.
В мощното име на Исус ти заповядаме, където и да си, където и да се криеш, където и да се намираш, където и да се намираш в дома ми, където и да се намираш в мен или в семейството ми, в която и област да се намираш, дори да знам и да не знам, в мощното име на Исус аз ти заповядвам вън. Господ знае, Господи, изкарай ги, изхвърли ги в мощното име на Исуса Христа. Нека огънят на Святия Дух да слезне върху нас. Нека огънят на Святия Дух да слезне върху нас. О, неканени гости, духове на болести, духове на немощи, болестотворни духове, които са дошли да носят болести. В мощното име на Исус, вие болестотворни духове, вън! Вие духове, които носите болести, вън! Духове, които са дошли да донесат робство. Даже ми идва на думата сексуално робство. Духове, които сексуално робство. Значи има хора, които трябва да бъдат освободени буквално от сексуално робство. И блудници. Какво е блудници? Проститутки. В името на Исус да бъдете освободени. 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 Нека да бъдат разкъсани всякакви блуднически вериги. Блуднически вериги в интернет. Блуднически вериги по телевизията. Блуднически вериги с блудници. Блуднически вериги прелюбодейства. Блуднически вериги на самозадоволяване да бъдат разкъсани в мощното име на Исус и народа да бъде освободен. Кръвта на Исуса има голяма сила. Има голяма сила кръвта на Исуса. Всеки такъв дух, който е сладострастие, вън в името на Исус. Сексуални духове, вън в името на Исус. Духове на робство, сексуално робство, вън в мощното име на Исус. Духове в очите на хората на пожелание и сладострастие, вън. Поход на плата, всякакви похотливи духове в мощното име на Исуса, вън да напуснат. Говоря за семействата, всякакъв похотлив дух да напусне в мощното име на Исус Христос. Нека огъня на Светия Дух да дойде да изгаря веригите. Някакви такива лигави духчета, като слус, отвратителни, като по-гадни са от това. Медузите, такива лигави духове, отвратителни в мощното име на Исус да напуснат хората. Вън да напуснат хората, вън. Направо ги виждам уродливи духове, които приличат на уроди в мощното име на Исуса, вън от хората. Чукарабаши карабала фурабате. Всякакви духове, има някои, които са ги хванали като питони са се увили около жертвата и задушават жертвата. В името на Исус взимаме меча на Духа, който е Божието Слово и разсичаме главите. Даже така главата през средата в името на Исус на тия питони. Шикарабала фурба. И да бъдат освободени жертвите. Да бъде светлина. Да бъде спасение. Да бъде живот, да бъде освобождение, да бъде изцеление. Шикарабабабате, феребека лабабате, теребека, ликашика, фурабабате, теребека, лебекаше. Лъвът от Юдовото племе е от нашата страна. Лъвът от Юдовото племе е от нашата страна. Лъвът от Юдовото племе. Шикарабаба, нека да изреве лъвът от Юдовото племе. И всичките тези духчета, които нападат семействата, които нападат хората, вън в името на Исус.
Шикарабабабаба теферебека. В името на Исус всеки дух, който носи болест, немощ, всеки дух, който е дошъл да разрушава, духове на разрушение, Йоан 10:10, духове на разрушение на личността, разрушение на семейството, разрушение на духовните дарби, разрушение на бизнеса, разрушение на бъдещето, всеки дух на разрушение. Ние разкъсваме веригите му и заповядваме вън в името на Исус. Всеки духове на разрушение, вън от живота, вън от семейството. Вън от живота, вън от семейството. Кажи, всеки дух на разрушение, вън от семейството ми. Всеки дух на разрушение, вън от семейството ми. Всяко разрушение, вън от семейството ми. Destruction. Дух на разрушение, вън от моя дом. В мощното име на Исус. Не те искам, махни се. Всеки дух, който блокира, духове на блокаж. Тия духове на блокаж. Разбиваме този блокаж в името на Исус, мечът на духа. Даже чукът на Божието Слово. Божието Слово е огън и чук. Божието Слово е огън и чук. С чука на Божието Слово разбиваме всеки блокаж, всеки дух на блокаж вън от домовете, вън от бизнеса, вън от служението. Всяко нещо, което блокира движението, вън в мощното име на Исус. Орабаба шикалабаба тефедебека, лебекаше, кеперефура, келебебе тефе, керебебе фурабаба, тебека, келебебе, шикарабала фурабате, керебебе тефедебека. Духове на блокаж да напуснат в мощното име на Исус. Блокаж, искаме брейктру, искаме пробив, духовен пробив, семейен пробив, служебен пробив, бизнес пробив, семейен пробив, пробив в децата, пробив в семейството, пробив в родителите. В името на Исус всеки план на Сатана, ето го. Всеки план, стратегия, тактика на Сатана предаваме на унищожение. Всеки план, стратегия, тактика на Сатана предаваме на унищожение в ръцете на Всемогъщия Бог. Всеки план, стратегия, тактика на Сатана предаваме в ръцете на Бога и нека ангелите на Господа да разрушат. Нека всеки план, стратегия, тактика на Сатана да изгори от огъня на Святия Дух, както е писано, планините се топят като восък пред присъствието на Всемогъщия Бог. Нека да се топят като восък планините в името на Господа Исуса Христа. Нека да се топят като восък в присъствието на Господа Исуса Христа планините. Харабашика лабабате, теребека, лебекаше, кеперефура, лебакаба, теребека. Всяка клопка, примка, връзка на Сатана разкъсваме. Всяка клопка, примка, връзка, верига на Сатана разкъсваме в името на Исус. Всяка клопка, примка, връзка, верига на Сатана разкъсваме в името на Исус. Всичко в семействата ви, всичко в служението ви, всичко в бизнесите ви, всичко в родители, в деца, в братя, в сестри, всяка клопка, примка, връзка, верига разкъсваме в името на Исус. Всяко растение в нас и домовете ни, всяко растение, което не е насъдено от Небесния Отец, го изкореняваме. Всяко семе, което не е посадено от Всемогъщия Бог, да изсъхне в името на Исус. Всяко семе посадено от Сатана да изсъхне. Всяко семе посадено от Сатана да не даде плод. Всяко растение насадено от Сатана да се изкорени. Както казва Божието Слово.
В името на Исус, нека Божието семе, Божието Слово да бъде насъдено в домовете ни. Божието семе, Божието Слово, Божията воля. Аз и моя дом ще служим на Господа. Значи искаме Божията воля в дома ни. Божията воля в дома ми. Господи, искам Твоята воля в моя дом. Искам Твоята воля в моето служение. Искам Твоята воля, Господи. Кажи, Господи, искам Твоята воля в дома ми, в името на Исуса Христа от Назарет. Божията воля да бъде. Да бъде Божията воля. Открий ми Твоята воля. Установи Твоята воля в дома ми. Открий и установи Твоята воля в моя дом. Открий и установи Твоята воля в моя дом. Волята на Сатана да бъде разрушена в името на Исус. Волята на Сатана да бъде разрушена. Делата на Сатана да бъдат разрушени. Защо ли? 1 Йоан 3 глава 8 стих, за това се яви Божият син да разруши, да съсипе, да разруши, да взриви делата на дявола. Така че нека да бъдат разрушени, съсипани, взривени с динамита на Святия Дух делата на дявола в мощното име на Исус Христос. В моя дом, в моя бизнес, в моето семейство, кажи, в моето служение, в моята църква, в името на Исус, да бъдат взривени и унищожени делата на Сатана. Някой ще каже, защо толкова? Защо толкова? Защо толкова воинствено трябва да се молим? Арабашикалабаба. Еремия, 1 глава, 10 стих. Шикарабабабабате. Еремия, 1 глава, 10 стих. Ето го защо. Виж, днес те поставих над народите и над царствата. Господ ни е поставил над царството на тъмнината. Благодаря ти, Господи, за властта, която си ни дал над царството на тъмнината. Защото Ефесяни 1 и 2 глава казва, че всичко покори под нозете му на Исус и го постави за глава на нас, на църквата. Ние сме част от тялото, всичко е под нозете. Благодаря ти, Господи. Поставихте над народите и над царствата да изкореняваш, така че изкореняваме делата на тъмнината. Изкореняваме растенията на тъмнината. Изкореняваме семената на тъмнината в името на Исус. Да съсипваш всяка постройка, всяка крепост, която Сатана е построил в живота ни. Съсипваме в името на Исус Христос. Да погубваш всяко нещо, което дявол е направил в живота ни, го погубваме в името на Исус. Да събаряш всяко нещо, което врагът е построил, да бъде съборено в името на Исус. И да градиш, и да съдиш. И така в името на Исус, нека да се гради царството на Бога в дома ми. Нека да се съди Божието семе в дома ми. Нека да се гради царството на Бога в дома ми. Нека да се гради царството на Бога в служението ми. Нека да се гради царството на Бога и нека да се съди Божието семе, Божието слово, Божието семе, семето на вярата да се съди. Еремия, 1 глава, 10 стих. Отдаваме ти слава и хвала, скъпи Господи, в името на Исус. И така благодарим на Бога. Продължаваме с молитвата. Халелуя! Стегни се, народ! Атака! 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 Най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се в цялото Божие оръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола. В името на Исус всяка хитрост на Сатана, тая змия, всяка хитрост да стане явна, всяка хитрост на Сатана да бъде изявена, всяка хитрост на Сатана да бъде съсечена, в тая змия да бъде съсечена
в мощното име на Исус. И нека в името на Исус, Исаия 27:1, някой ме пита напоследък за това, къде го има това, да гоним меча да пробуде бягащия змей. Ето го къде меча пробужда бягащия змей. В името на Исус, Исаия 27:1. В оня ден Господ с лютия си, великия и якия си нож, меч се има в предвид, ще накаже Левиатан, бързия змей. Да, Левиатан, извиващия се змей, и ще убие змията, която е в морето. Халелуя! Шикарабабабате феребекалабабате. С якия си меч ще накаже. Тук ще накаже. На английски мисля, че ще пробуде Левиатан. И то така се наказва. С меч. В името на Исус, меча на духа, който е Божието Слово, да накаже и да пробуде този змей, този крокодил, този Левиатан, който се опитва да атакува. Пробождаме го в името на Исус с меча на духа, който е Божието Слово. Левиатан, извиващия си змей, и ще убие змията, която е в морето. Змията, която е в морето, змията, която е в света. Змията, която управлява в света. В името на Исус. Чикараба, ербекалабабате, тебе габара форма. Благодарим ти, святи Господи. Тора баба шикалабабате феребека. Я да видиме. 74-14 май имаше хубав стих тук. Шикарабабабате. Ти си струшил главите на Левиатан, дал си го за ястие на людите, намиращи се в пустинята. Главите на Левиатан. Чикарабабате. Даже предишния стих, ти си раздвоил морето със силата си, ти си смазал главите на морските чудовища, ти си струшил главите на Левиатан. В името на Исус, главите на Левиатан ги струшаваме, смазваме ги тия глави на морските чудовища, всяко едно такова чудовище, началство, власт, дух, който е застанал и тормози домовете, който тормози семействата, който тормози домовете, тормози служението, тормози бизнеса, всякакъв такъв дух. В името на Исус смазваме тия глави на морските чудовища, струшаваме главите на Левиатана в мощното име на Исус Христос от Назарет. Ти си разцепил канари, за да изтичат извори и потоци. Благодаря ти, Господи. Нека да изтичат извори и потоци. Искаме изворите на живота. Изворите на живота. Дай ни да пиеме от изворите на живота. Трябва да ви кажа, че се струшават доста яки канари и доста яки глави се трошат в момента. Благодаря ти, Господи Исусе, за това, което вършиш. Ще стават чудеса. Турбака, керебебе, фурабаба, келебебебете. Само вярвай, казва Исус. Шикалабабате. Духове на немощи и болести вън в името на Исус. Всякакви духове на клетви, чародейства и магии вън от живота ни. Всякакви духове на клетви, чародейства и магии. Всяка дума, отровна дума в живота ни. Всяка отровна дума в живота ни я разрушаваме в името на Исус. Всяка отрова в живота ни разрушаваме в името на Исус. Ухапване от змията, ожилване от скорпиона. В името на Исус искаме изцеление. Искаме изцеление. Искаме изцеление. И смъмнеме отровата и заповядаме тази отрова вън от живота ни. Отровата вън от сърцето. Ето. Отрова в сърцето. Всеки един, който има отрова в сърцето си.
Всеки един, който има жлъчка в сърцето си, болка в сърцето, отрова от врага, думи от врага, дух от врага, отрова от врага, заповядваме вън от сърцето, вън от мислите. Вън от сърцето, вън от мислите. Всяка отрова вън от сърцето, всяка отрова вън от мислите, в мощното име на Исус Христос. От Назарет се молим всяка отрова да бъде неутрализирана, всяка отрова да бъде извадена от нас в името на Исуса Христа. Изцеление на дух, душа и тяло. Емоционално изцеление, душевно изцеление, сърдечно изцеление в името на Исус. Натрапчиви мисли да се махнат в мощното име на Исус Христос. Лукави подозрения да се махнат в името на Исус. Лукави подозрения да се махнат в името на Господ Исус Христос от Назарет. Тура баба башика, келебебе, феребека, лебекаше, кеперафура, лебека, кепере, фурабате, теребека, лебекаше, кепепере, фура, любекафо, рубакаба, паварате, тибека, келебебе, фербека лаба, феребека, шибека, кепере, фирма, лебекафо, рубакаба, шевека пала форма марате, тибека, кепере, фурма, лебека, кепере, фурма, лебекаше, кепере, фура, лебека, кепере, фурма, лубака, фура, лебека, керебе, феребека, тибека, фола, шебека, кепере, фура, лубака, баше, капапа, форма марате, шепека парате, ферма марате, фремека, алабака парате. О, слава на Бога! Слава на Бога! Шика рава, форма. Нини, имаш ли една Библия? Шика, керебе, ербека, келебаба, фураба. Я отвори на Исаия. Читай испански. Капара фурабака, келеба, феребека, келебаба, капела фурабате. Отвори Исаия 51:9. Шика, келеба, фураба, кербебебете, фурабаба, келебаба, шимбе, капала фурма марате, теребе. Събуди се, облечи се с сила, мишца Господня. По-силно трябва обаче, не се чуваш ти нещо. Събуди се, облечи се с сила, мишца Господня. Събуди се, както в древните дни, в отдавнашните родове. Не си ли ти, която си съсякла Раав и смъртоносно си пробола змея? Да, нека Божията ръка в името на Исус, Божията ръка да задейства в мощното име на Исус и да се сече змеят, да се сече дракона в мощното име на Исус Христос от Назарет се молим. Благодарим ти, Господи. Турбаба, шикала, феребекала, феребека, тепека пала форма, шикара баба те феребека, ала баба те феребека, ребека, келеба. Духът на смърт, нека да конфронтираме. Духът на смърт, опериращ в рода, в семейството, ние се отричаме от дух на смърт и разрушение, отричаме се от окултизъм в домовете ни, в семействата ни, в родовете ни, по бащина и майчина линия. Дух на смърт. Дух на смърт. Отричаме се от него в мощното име на Исуса и разрушение и заповядваме вън, вън, вън. Независимо по каква линия се движи. Дали линия тумор и рак, заповядваме вън в името на Исус. Дали чрез някаква друга болест, вън. Дали чрез нещастни случаи, вън. Дали разрушение по друг начин, вън в мощното име на Исус Христос. Шикараба, кепелефере, рубака, келебе, футе, тире, тура, лека, шикараба, баба, теферебека. Наследствените болести ги отхвърляме и ги отричаме. Отхвърляме наследството на болести по бащина и майчина линия,
колкото ще поколения назад. Отхвърляме ги и приемаме само изцелението в раните на Исус от небесния ни баща. Това е нашето наследство. Изцелението е наследството ни от Бога. Не от нашите плътски родители, наследство на болест, тази болест и онази болест, ние ги отхвърляме и приемаме свръхестественото ни духовно наследство от нашия небесен баща чрез Исуса Христа. И благословението на Аврам. Приемаме благословението на Аврам, който беше стар сит в дни и Господ го беше благословил във всичко. Стар сит от дни, Битие 24.1, стар сит от дни и Бог го беше благословил Аврам във всичко. В името на Исус. Аврам благословен във всичко и ние приемаме благословение във всичко. Благодарим ти, Господи. Нека да отида на Битие 24.1. 24.1. Аврам беше стар, напреднал във възраст. И Господ беше благословил Аврам във всичко. Във всичко. Във всичко. Ето това искаме в името на Исус. Благословение във всичко. Стар, напреднал във възраст. Т.е. дълъг, благословен живот. И Бог благослови Аврам във всичко. Бащата на вярата. Това е нашата вяра. И Галатяни, 3 глава, 13 стих. Христос ни изкупи. Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за нас. Като стана проклятие за нас на кръста, защото е писано проклет всеки, който виси на дърво. Чрез дървения кръст. Чрез дървения кръст Христос ни купи от проклятието. Купени от проклятието. За да може благословението, което се даде на Аврам, какво? Стар, напреднал във възраст и Бог го благослови във всичко. За да може благословението на Аврам да дойде чрез Христа Исуса върху нас, народите, чрез вяра, да приемем Святия Дух. Благодарим ти, Господи. Чрез вяра. Турба. Аврам беше стар, напреднал във възраст, Господ беше благословил Аврам във всичко. Ние го изповядваме и го искаме това нещо за нас и за нашите семейства. И смъмреме всяка преждевременна смърт, всякакви, отхвърляме преждевременна смърт, отхвърляме болести, отхвърляме немощи, отхвърляме нещастни случаи, отхвърляме всякакви такива неща. В името на Исус в семействата ни да не се случват такива неща. Отхвърляме болести, отхвърляме немощи, отхвърляме нещастни случаи, отхвърляме преждевременна смърт, отхвърляме всякакви нелепости в мощното име на Исус и приемаме само благословението на Бога, благословението на Аврам, вярващия, благословението в Исуса Христа и Неговата кръв, благословението чрез дървения кръст на Исуса Христа. И отхвърляме всяко проклятие, всяка клетва, всяко чародейство, всяка магия, всеки окултизъм, всеки сатанизъм, всякакви договори, всякакви завети небогоугодни, всякакви обреди, всякакви религиозни деяния, всичко, което хората искат да настроят и да направят върху нас. Ние го отхвърляме в името на Исус и приемаме само това, което е от небесния ни баща, чрез кръвта на Исуса Христа. Всичко, което идва чрез кръвта на Исус. Всичко, което идва да идва чрез кръвта на Исус. Всичко, което идва да идва чрез силата на Святия Дух. Всичко, което идва да идва чрез кръвта на Исуса. Всичко, което идва да идва чрез Божието Слово. Всичко, което идва да идва от Божието царство. Искаме небето на земята. Небето на земята. Небето в дома ми. Небето в дома ми. Да дойде Твоето царство, кажи. Да дойде Твоето царство в моя дом. Да бъде Твоята воля в моя дом.
да бъде Твоето царство в моето служение, да бъде Твоята воля в моето служение, да бъде Твоето царство в моите деца, да бъде Твоята воля в моите деца, да бъде Твоето царство в нашите родители, да бъде Твоята воля в нашите родители. В името на Исус. Орба баба шикала, фураба, керебебе, фураба, лебекаше, кепере форма, лебека, кепере, орба баба лате, кепала, фурабака, керебе, теребеле, керебебебе, шикара, лукуруба, кепепе, фурабаба, лебекаше, кепела форма. Искаме огъня на Святия Дух. Огъня на Святия Дух изпрати Твоите ангели, изпращай, Господи, легионите си, нека огнена ограда, огнена защита, защита от огъня на Святия Дух, Святия Дух и огън, защита от огън, защита от кръв, кръвта на Исуса, защитата на кръвта на Исус, защитата на кръвта на Исус. Прилагаме кръвта върху нашите порти, върху нашите домове, прилагаме кръвта върху нашите деца и нашите родители, нашите роднини, прилагаме кръвта върху себе си, прилагаме кръвта върху служението си, прилагаме святата Христова кръв. Прилагаме святата Христова кръв. Вярваме в святата Христова кръв. Вярваме в огъня на Святия Дух. Чикараба, кеперефираба, лебекаше. И сега приемете своето освобождение. Приемете своето изцеление. Приемете своето освобождение. Приемете своето изцеление. Кажи, аз приемам моето изцеление. Аз приемам моето освобождение. Аз приемам моя пробив. Аз приемам победата чрез кръста. Аз приемам пробив. Аз приемам победа. Аз приемам пробив. Приемам победа. Приемам в мощното име на Исус Христос от Назарет. Халелуя. Турба бабаши. Келебебебете. Турра бабака. Кебе. Луку. Руку. Туку. Лебекаба. Шика. Келебебебебефере. Келебебебеши. Келебебебеши. Калабабабаши, калабабабаши, калабабабате, торабабате, феребека, лубака, шика, керебе, фурабабате, келеме, келемемете. Проговори на езици в името на Исус. Отвори устата си и ще я напълни, казва Господ. Шикараба, келебебе, фураба, лебекафо, молете се. Тикала, фурмама. Планината, която стои отпред, пред теб и е блокирала пътя. В името на Исус. Планината, която е застанала пред мен, кажи. В името на Исус. Отмести се и се хвърли в морето. Бог прави път там, където няма път. Път в морето. Да се отвори път в морето. Да се отвори път в морето. Да се отвори път в морето. Бог прави път там, където няма път. Бог мести планини. В името на Исус планините да се хвърлят в морето. Нека планините да се хвърлят в морето. Нека планините да се хвърлят в морето. Сега в момента ми идва една мисъл. Направо ще я кажа. Преди да съм я помислил, ще я кажа мисълта. Една планина, когато се хвърли в морето, става път през морето. В името на Исус. Една планина, хвърлена в морето, става път в морето. Примерно Стара планина, ако се хвърли в морето, ще стане път през морето. В името на Исус, нека планините да бъдат хвърлени в морето и да станат път през морето, за да можем да минеме от другата страна като победители. Бог прави път там, където няма път. Благодарим Ти, Господи. И сега нека да отдадеме славата и да Му благодариме
Отдаваме ти почет, отдаваме ти слава. Отдаваме ти всичко. Благодарим ти с вяра. Благодарим ти, Господи, халелуя. С вяра ние ти Всяка благодариме, че си ни отговорил на молитвата, че не сме се молили на празно един час, но ние имаме отговора на молитвата си. Ние имаме отговора на молитвата си. Смъмреме ги тия болести, смъмреме ги тия немощи, смъмреме ги тия проблеми, смъмреме ги тия демони в името на Исус. И благодарим ти, Господи, за победа. Победа чрез кръвта. Победа чрез Христа. Побеждаваме дявола чрез кръвта. Победа чрез кръвта над дявола. Победа чрез кръвта. Победа чрез кръвта на Исус. Победа чрез кръвта на Исуса. Победа чрез името на Исус. Победа чрез Божия дух. Победа в името на Исус. Пробив. Пробив в името на Исус. Пробив в семействата. Пробив в здравето. Пробив в финанси. Пробив в служение. Ще приемете сила, като дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мен. В Иерусалим, Юдея, Самария и до краищата на земята. Пробив в името на Исус. Шикарабабалдарате. Бизнес. Ще приемеш сила, като дойде върху тебе Святия Дух. И ще имаш бизнес. В Иерусалим, Юдея, Самария, до краищата на земята. International. В името на Исус приеми с вяра. Чикарабалафурабате фирибека. Всички документи, които са необходими. Виза, резиденция, паспорт. В името на Исус ние ги извикваме в съществуване. Бог извиква в съществуване онова, което не съществува. Извикваме документи, които не съществуват, като че ли съществуват. Виза, резиденция, паспорт, всеки един документ, който е необходим в мощното име на Исус Христос, го извикваме в съществувание. Всеки един документ, всеки един паспорт, всяка една карта, която е необходима в мощното име на Исус, я извикваме в действително съществувание чрез вяра в Господа Исуса Христа. Да бъде. Пробив извикваме. В мощното име на Исус ти благодариме, Господи, и ти отдаваме славата. И ти отдаваме хвалата. В името на Исус ти благодарим. Халелуя. Слава, халелуя. Слава, халелуя. Благодарим ти, Господи. Сега, скъпи приятели, благодарете на вашия Бог. Благодарете му и с благодарно сърце, с вяра в сърцето. Идете и си легнете вече, защото е късно. Сега тези, които гледат на видео тази молитва, може да не е през нощта, обаче сега в момента вече в България е 11:20 нещо, така че в името на Исус, с мир в сърцето, с вяра в сърцето, с упование в сърцето, идете да си починете и да видите великите дела и пробивите, които Господ ще върши чрез вяра в Неговия Син. Бог да ви благослови. В името на Исус обичаме ви и се моля за тези пробиви и благословения, всичките да бъдат в живота ви в името на Исус. Амин.